Здравейте, аз съм Сами Хосни, на 26 години от Стара Загора, бивш национален състезател по кикбокс и плуване, по-настоящем лайф коуч. Трите качества, които ме определят най-точно като атлет, бих казал, че са постоянство, желание за тренировки и познание върху нещата, които правя. Спорта за мен е начин на живот. Спорта за мен е начин да изразявам себе си, начин, по който мога да помагам на другите хора да постигат целите си. Към лайф коучинг се насочих постепенно. Може би като преподавах преди като персонален треньор, казвах на хората какво да тренират, как да се хранят, но в процеса на работа разбрах, че не е най-важното да казвам на хората какво да правят, защото всеки знае, че трябва да яде повече салати, повече плодове и трябва да тренира повече, но въпросът е защо не го правим като хора. Тогава разбрах, че начинът на мислене е главно определящо нещо за постигане на целите, каквито са били те. Към Life Coach съветите ми се ориентират всякакъв вид хора, но най-вече хората, които са постигнали успех във всяка една сфера в живота си, но само не и в фитнес сферата си. Човека, който най-много обичам да работя, е човек, който се е доказал, че е дисциплиниран и му трябва само допълнително знание, допълнителна подкрепа като някой, който да стои зад него и да знае, че има опора. Не давам пример с личния си режим, уча хората да правят това, което е най-добре за тях. Аз съм постигнал много повече в спорта, отколкото много хора, защото това ми е бил главен фокус в живота. Но всеки един човек трябва да започне от мястото, което е в момента, да приеме обстоятелствата и да започне да гради там. Тренирам 3 пъти в седмицата. Това, което търся от спорта, по-скоро е не постоянно развитие да ставам все по-голям и все по-изчистен, а по-скоро се придържам към дисциплината и към структурата, която ми дава спорта. Мисля, че голяма част от осъзнаване, че съм доволен от себе си, от резултатите са това, че всяка сутрин се събуждам пълен с енергия, не усещам нужда да остана в леглото и да спа повече. Служа като пример за другите. Когато човек дойде ме пита за съвет в фитнес, аз знам, че съм постигнал нещо, с което мога да помогна. Мисля, че първото нещо, което виждаме от хората, това е енергията. Когато един човек влезе в стаята, ние виждаме като ходеща светлина. Казваме, с този човек има много енергия, аз искам да бъда като него. Много често виждам хора, които са в много добра физическа форма, но тяхната енергия е много ниска. По-скоро търсим високи нива на енергия, търсим присъствието на човека, присъствието на духа и тогава, когато се чувстваш окей в тялото си, усещаш, че нямаш нужда да твориш повече. Хората, които нямат присъствие, са хора, които най-често от биологическа гледна точка не са балансирали въглехидрати, протеини, тяхната диета не ги снабдява с достатъчна енергия, която те да могат да изразят физически. Най-дългата ми тренировка, когато се подготвях за маратон, бягах маратон 2016 година, маратон 42 км в Тенерифе. В момента, когато трябваше да бягам от един град до друг и треньора ми беше зад мене с колело или с мотор, това бяха доста продължителни и изморителни тренировки. Но в този ред на мисля, ако трябва да споделя най-изтощения си момент, това беше когато бях също в Тенерифе на шампионат по акватлон. Това е бягане 2 км и половина, плуване 1 км в открито море. Тогава вълните бяха 3 бала доста високи. И пак излизане от трансферна зона 2 км и половина бягане. Адреналинът ми беше супер високо, аз съм страшно борбена личност. Успях да излезна втори от шампионата, завърших втори. В този момент, когато адреналинът падна, наградиха ни, всички ни плясаха, беше време вече да се почиваме. В този момент нивата на кръвна захар паднаха. Припаднах, да, следващия момент, който се събудих, получавах шамари като на филм. Просто се събудих, какво става тук? Сърфа за мен е и страст, и хоби, и бъдещ начин на живот. Превързан съм към плажния начин на живот. Искам в един момент да живея само по шорти, да ходя цял ден бос и само с една дъска. Единственото нещо, което да пия, да кокосова вода от кокосов орех. Колкото и просто да звучи, за мен хубавите неща в живота са страшно прости. Концепцията за щастие на различни места е абсолютно различна. Тя е базирана на околната среда, хората, които са около тебе и ценностната им система, разбира се. Тук в Европа и на Запад, в Канада, в Щатите, хората са много материално ориентирани и това е абсолютно нормално. Такава е системата, изкарване на повече пари, да имаш по-добра работа. Когато живеех в Бразилия или в Тайланд, в Азия, хората имат съвсем различни потребности, те са доволни всеки ден да се събудят, имат слънце, имат свежа храна навсякъде. Те са фокусирани върху момента, върху малките емоции, върху щастието, танците, вълните и така.
България е родно място, място, с което искам да пътувам в момента по света, искам да събера максимално много от всяко място, искам да го донеса тук в България, искам да помогна на хората да израснат емоционално. Това е място, на което винаги ще се прибера, място най-приятно, на което тук ще гледам и децата си. Когато ме питат откъде съм, кажа България, те ми казват, от София. Казвам, не, от Стара Загора, от центъра на Вселената. Това място, където са родени шампионите. От епизодите, които снимаме, според мен зрителите трябва да стоят и да тренират с мен, за да могат да извлекат максимално много познание за себе си и за капацитета на своето тяло, да поставят себе си всеки ден на ново изпитание, да се приближат една крачка по-близо към по-добро тяло и към по-висока жизнена енергия.